Значи бацата трябва да си намерим превоз да стигнем до баца Симо Мездра и да се насерем от ядени и пиени. Па че да опитам. Чекай бе, ти си пияна мутика бе, остай на мене бе. Гледай ка се прави. Запли бе, климбар. Чекай бе, ти си пияна мутика. Деба то пияница, деба. Деба, майке му, деба. Майке му, деба! Чекай, стой бе, запли бе! Пътуваме за Мездра. Виж, гледай бе, Пешо, и тия пацияци пътуват за Мездра бе! Чей ги вземе с лазе. Баре де! Газ на жиглата! Абе, вие познате ли си му пияница? Запа ние при него това ме бе баци. Грозни, гледай каква путка сакам да станем, гледай, направо се изтръгаш от кеф. Милиони, камиони, авиони, шампиони. Ебани! Каква ракия бе баци, направо ги. Едно уиски имам, умил. 18 имаш ли? Имам и 19, сакаш ли да ти ги покажем, овца, а? Ма, ние са тук, си пиян на гъзе, бе. Мало виски, мало кока. Оде тук, че ще влеза, га намирвиш да и го набием в гъзаре.